Здравейте хора, аз съм Никс. Днес говоря с Цикони и с Дарк. Снимам на Call of Duty 1 първа мисия, тренинг. Който не може да го мине, ми влиза в канала и просто го минава. Така че... Тук трябва... И така напълним се инвентара. Аз в момента снимам клипче на лол. Това ще я кажа. И тук просто натискаш C, клякаш по тези тръби. И после Ctrl. То сме мина! То сме мина! И сега е това пич с картечицата. Ще стреля. Може би за тренировка. И така писах на моя приятел. Имал някакви неща за мен и сега ще дойде сигурно да ми ги даде. Виждате как той стреля, а другите изостават и аз съм напред, защото съм the best. И тук просто минаваш. Доста е трудно, нали? Да знае. Така. И ето. Тук отиваш при тези маси вляво. И взимаш на 4. Едно карбине. Уау, следващия ми клип със сигурност ще е тук. Бам, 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 бам. Трябва да оцелиш 6 пъти тарджет. После още 6. Още 12 пъти. Ако можете да го видите. What the hell? И те снямам, брат. Сега тук взимам Спрингфилда. И са кефти, защото Спрингфилда е много яко да стреля с него. И така. Първи опит успешен. Сега втори опит и трети опит. Тук сме. И така, отиваш да вземеш Томсън. И така, моя приятел ще ми даде някакви... Тук направо ръша. Жестоко. Оп. Доста ли? Така. Тук ще ти карат what the hell no. Неща. Охо, моя френд ми да работи. Бре, отни малко. Мотни ти е. Мотни. О, супер, дари ми каска салния няма. Ебах ти пичи. С тези айтами може да си купуваш, нали, по-силни айтами. Те са нещо като дроп. Някакви такива... Дроп сам, брат. Лотвам. И ти ги да. Те са да си купуваш мощни айтами. И това... И това е 255 левел Не умирай. и са много яки. Така, пича. Съжалявам, че аз не се чувам. Просто Цикони взема цялото място с него. О, дойде сега, моля. Какво е? Даже не съм говорил почти. И тук трябва да оцелиш в тези врата и два прозореца. И отиваш да вземеш експлозив. Това е много яко. И тия работи са за ако имаш да си реставрираш живот. И ето това ти го пускат най-често. А когато отидеш в сейф хаус или нещо друго, почти много често ти давате и такова в сейф хаус, което реставрира най-много. Това е защото да си нямам кога го дават. И, нали, отиваш натам и просто натискаш F. И после отиваш тук, натискаш F и бягаш. Да, аз съм говорил много. Молец. И тръгваш и това беше The End of Your Mission. Аз бях Никс, с мен говориха Цикони и Дарк. Довиждане, ще направя втори клип, така че довиждане.